Здравейте, Вибокс, аз съм Пиво и вече ще снимам на Текит. Сигурно сега си мислите, че съм си купил играта, но не съм. Просто си го свалих Текита. И не знам как да го хакна, за да си го оправя. Той вече ми е хакнат. И на който и да го пратя, само влиза, регистрира се в minecraft.net и почва да играе. Ето, виждате, имам всички спаунери. Гаст, хаха. Зомби, скелет, паяк, трон паяк, това не знам, това са някакви мишки. Крава, айрон голем, котка, снежен човек, вол, кон. Това е някаква пони ли е, не знам, летяшко. Ето, виждате делфин, скорпион, змия. Има ги много, има и крокодили. Малко си поиграх така на креатив, но все още не знам всичко за Текита. Поне си направих на креатив една машина за дърт. Сещате се, там дето едно такова копай дърта и ви идва в чест. Ето това се направих. И така. Дано да ви хареса поредицата ми на Текит. Олала, хайде по-бързо. О, какви са тия работи там? Някакви голями купи. Стоун. Всъщност да ви кажа, че ще играя без чит, за да ми е интересно. Ако читвам, значи няма смисъл да играя. Недър, лапис, азулис. Какви са тия тъпоти? Диамант, недър диамант. О май гот. Ето, виждате, чукове даже имам. За изненада. Всъщност има и нови дървета. Ето листета на това дърво. Вижте как светят. Не знам защо, но пък това хич не е дърво. И не знам точно какво е. Там па защо има пуйка. Както и е, чакайте да си чупя тези цветенци, че ми харесат. Ще мисля да отида до там, до каньона. Поне аз така си му викам каньон. Гранд каньон. Мина. Една малка хубавка миничка. Много готино, нали? О, да, бичес. Ето, виждате, добре, нормално е. Мисля, че има някакво зомби.
Значи, видео настройки, яркост. Така да ми е по-светличко, защото иначе почти няма да виждам нищо. Шугам се, не заеквам, да не си помисля нещо друго. Какво са прави с тия тъпи дървета и аз не знам. Ако въобще са дървета. Нищо не се знае. Както казах, пак аз съм нов на Текит и не знам всичко. Но скоро ще го разбера, така че не се притеснявайте. Чудя се, ако убиете зомби, дали... Ако убиете зайче, дали ще ви паднат заешки крачета? Казва, че носят късмет. Аз ако намеря ще убия, ще ги държа и няма да ги ям. Та дано да ми носят късмет. Ето тук има някаква руда, точно сега не знам каква е. Ще го убия. Помислих, че е крипър. Защото крипърите ги мразя, поне аз. Това се правят кирки. Поне така мисля, защото има същия цвят. Добре, 7. Това си е айрон. И така. Има спаунер. Опа, супер. Махай се, грознико. Не искам да рискувам да влизам. Грозника! Опа, загазил съм. Мамка ти. Как можах да умра? Поне знам на къде е. Къде са ми нещата? Не.
Много. Какво е? Честно казано, не знам какви са тия глупости. Да ви кажа честно, не ме интересуват. Не знам какво се прави с тях. Но ще си направя фурна. Да, имам за още една фурна. Имам чест. Няма брадва явно. Не знам какво е това, но не ми и чаде. Не става нищо от тях, ами тогава за какво ми са? И аз не знам. Казвам, вие ще ми трябва помощ за... Ето, даже не знам как да си правя неща. Моля, ако може някой да ми помогне, ще му съм много благодарен. Моля някой да ми помогне. Не знам абсолютно нищо за... за текета. Ако някой успее да ми помогне, ще му го пратя без проблеми текета и ще може да си играе. Добре, мисля да превършвам първи епизод. Добре, чао! Ще се видим по втори.